Към мощно да дърпаш и да натискаш на тези. Еми... Айде, дай. Те е много тегава. Бягаме. Еми, нямам къде. Бягай. Айде, готово. Така. Разкито. Така. Така, тук. Тук. Супер. Добре. Welcome on board. Лудница, бате. Много добре. Воу-воу. Да, слушай, това сега постепенно се отпускам, не може изведнъж.
Нема такова влакче на ужасите просто. Що бе? Съм свикнал много, а мене знаеш къде ми идва кръвта. Май деда! Да бе, ясно! Хареса ли ти? Хареса ми определено, ама някакво много... Чакай малко. Много ме смачка, такова някакво с едно тежа един тон. Това е да те смачка за седалката, да усетиш как се чувства формула 1. Това беше 2,5 же. 2,5? Да, а там правят 3 же. Мале. Не ми се усеща за кой размазване на седалката с тази форма. Пилотираш? 2,5 се изправиш прав и стъпваш смело на края. Е, тия лежерните виражчета... за тия лежерните виражчета ми е най-такова. Кевско е пак окей, обаче някакво много виза. А от каква височина тръгнахме? Главно с някаква много бляха. Айде, стъпи. Браво. Браво. Много добре. Пак искам. Злитен това се наложи да потича ви повече, защото реши, че трябва да седнеш. Ама нищо, де. Това? Това ще го разключа. Има тайна тук. Не може да се... Да не е за всеки. Да може да се освободи. Дръжме ръкавичките и там го занесем да го сгъним на чистата полянка. Окей. Така... Е, така е ти моралта. Много добро просто. Просто си летиш е така. И само вятър чуваш. Чисто ли ти не да? И уреда, който? Пил. А той сигурно е задължителен да си знаеш. Ема аз си го ползвам, ще боя статистики. GPS. Винчите, тук има цел. Много гадно, че се стрелят и лики баш там. А това парашут ли ти е на гърба, ако нещо се обърка? Просто е задължително. Но по принцип, трудно не мога да се объркат нещата, но винаги има някакъв процент. Да, нещо трябва ли да помагам?
Тук му открих челъма. Моля? Тук му открих челъма.